трета част. Ето. Тук слагаме ето така. Това тук. Слагаме го на ето това нещо. След това слагаме това отгоре и започваме с двата колесника. Добре, слагам това. Слагам първо колело. Ето така. Да е по-лесно го слагате ето така. И второто колело идва така. И най-накрая го слагаме. Тук. И идва другото. Сега тук така. И слагаме това тук. И това на това. Тук и го слагаме тук. Сега го обръщаме. Това беше една малка грешка. Съжалявам. Слагам тук това малко по-назад, да стои по-хубаво. Тук така. Моля, лайквайте и сабскрайбвайте видеото. Можете и да добавите стикери. Ако имате въпроси или да напишете нещо, може да отидете на коментарите. Тези стикери да добавите. И от другата страна изглежда еднакво. Чао! До друг път!